За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригинален вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригинален вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригинален вкус от 1966. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригинален вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално, на цена от 70 стотинки. За 50-годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966.
на здраве за Шуменско специално на цена от 70 стотинки. За 50 годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално на цена от 70 стотинки. За 50 годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално на цена от 70 стотинки. За 50 годишния си юбилей Шуменско специално се завръща в своя оригинален вид. Посрещнете оригиналната бомбичка с оригиналния вкус от 1966. На здраве за Шуменско специално на цена от 70 стотинки.